Sí, hace mucho todo el bebé en Next Prime Clip na in unboxing o nista no aquí ni con ni cacaf acá vídense viste tu domen arrastro chicharrastro chicharrastro de меня сюрлицата. Оп. Да, знам, че не го виждате. Не се вижда. Така. И да се занимаваме. Wild. Едно детско парти на Коледа. Знам, че не се вижда толкова добре. Вижте, тук пише честита нова мобила. Знам дали при вас ще се вижда. При вас е обърнато, не знам. Честита нова година. То така, да преминем към отварянето му. Ами ще се отваря. Чакайте. Чето му. Тук ще си приготвих една ножка. Радостно трябва да е нещо такава. What the fuck? Добре. Преминаваме към първата част. Едно какво трябва да бъде. Какво пише? Bubblegum surplus. Тук. Тук не знам какво пише. Вижте тук. Мачка на всичко. Не знам защо така ми го даваха. Даваха ни го, защото присъстваме на партито. What the fuck? Трябва да бъде бомбон. А това... What the fuck? Тук падна нещо. What the fuck? Да, още един бомбон. What? И тук имаме нещо. Това са някакви детски неща. Вижте, това е нещо като яйце. Ама не. Ето е. Пак майка. Тихо е. И вижте, и това повече прилича на яйце. Вижте, това. Така. Падат хвърти, пусна едно гъс чисти. Това трябва да бъде това, само че хора. Сигурно да слагам бомбонът. Ето тук. Вътре. Слагаме бомбонът. И какво правим тук? А, пупуче! What the fuck? А това е за ядене. Това е дъвка.
Валёвка. Раньше. Замок есть прям до вкта. Запитаем и дрожжи. Как? И толкнем бы. Динамик с лентами. Два традовая понечка. Что-то там как-то показано. Сейчас, чтобы комбокснуть. Сейчас отворим и... И да. What the fuck, Санчи? Твоя нечто как мини-пончика. Ма, видишь? Те роти трасы испугнули обыкновенные те. И шепотом. Что? Я доверяю перед вас. Смотрим на мэтку. Следует что-то нечто. По, не знаю, по мерку бисквита со смляком. Да, правильно. Сняка в крем. Все что опытом. Пора. И не ее самочка. Слышим. What the fuck, Майка? Только сейчас на время припас. Така. И видите, то подсунули там. Я же опытом. Не добре. Това е някаква мега ганната дулета, който искам е там. Колкото лицо. Десолеки. Този ключ ще бъде десолека. Благодарям. Благодарям. И това хора още пумпа някакъв. И... Още не знам това какво е. Той има вкус като надъвка. И не е възможно така. И да, хора, това най-много ми хареса. И е това, което го изпразних. Бисквитата. Солите и пончиката малко така не ме привлякаха. Надъвките, двете. Ми скифха. И това... Не знам, защо е така. Някаква картинка. Смешно. И... Чакай. Това... Дори не знам. Някакво мече, което се държи. Такова... Балони от... Във формата на сърце и пише плюс. Значи, бълбле...
Гум. Какво? Чети, чети, разказваме кутието, ма знаеш колко ме интересува. Бъбли гум плюс сюрприз. Прочетете на кутията какво странно името тук отгоре има. Знам, че на вас ви е наобратно. Тук също май ви е наобратно. Тук ви е нормалното. Тук ви е нормалното. Тук трябва да ви го връщам. Нека се така. То пак ви е наобратно. И тук има на балоните пише на този тук червения. Пише лове, на другия хепи. Тук на синия. На розовия пише кис. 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 Кат. Кат, кат се каза. И да, хора. Сега се прибрах от това парти. Детско парти. Като аз му се голям, че не се голям. Все пак съм четвърти клас. И пакет с солети. За 10 лайка. Даже ще ви извадя всички. Те всъщност са 11. What the fuck, майка? Добре, не ме интересува, сигурно не вас не интересува. И да, хора, съберете, дайте 10 лайка на този клип, ако искате, пробвате се влетите и там. Да. И да, това ще бъде всичко от този клип. Ако ви е харесал, дайте лайк и се абонирайте на канала ми. И не забравяйте се влетките. Който иска да ги опита, защото аз не искам вече. Едно са гадни. Чао. Чао. Моят верен приятел Разич. Разич. И да. Това ще бъдем всичко от мен и от Разич. За този клип. Ако ви е харесало, дайте лайк и се абонирайте. Чао!